Уважаеми зрители, продължава предаването на Ръба с мен в студиото Цветан Фиков. При мен пък тук на гости днес е доктор Красимир Гълъбов от Движение на България на гражданите, член на изпълнителния съвет и ръководител на сектор здравеопазване към България на гражданите. Добър ден! Добър ден на вас и на вашите зрители. Гостувате ни в момент, в който днес парламента гласува отхвърлянето на ветото на президента. Резултата беше 138 гласа за и 80 против. Разчитате ли някакво задкулисие в ветото и въобще в случващото се не в парламента? Първо искам да кажа на уважаемите зрители, че Движение България на гражданите е единствената политическа формация, която работи активно по този въпрос, която подготви един сериозен анализ и направи така, че да сезира президентството да се случи това вето. Не изключвам естествено експертизата, не изключвам авторитета, не изключвам институцията, висотата на институцията, с която тя може би ще да вземе подобно решение. Не искам да надскачам себе си в този контекст. Но тук интересното е друго. Колкото и пъти идва на вас БСП, изповядва в управлението си една и съща философия. Създават се повече регулаторни механизми, с повече органи, с неясни правила, за да може бизнесът буквално да лъкатуши по една тясна пътечка, иронично казано, в гъста гора. Аз мога да дам пример още от нашата история, от нашето минало. Още Леко Константинов, когато работи върху произведението си за Солунската митница, много красиво и много добре го е казал. Бизнесът трябва да се поизтръска. Това е философията на днескашното управление. Какво друго означава този политически инат, с който се прегласува закона, като се създаде фалшив уведомителен режим и се въведе една нова регулация? Това е, за мен това е липсата на политическа философия, за мен това е потвърждение на създаване на статуквото в парламента и за утвърждаване на двуполюсния модел. Тук се търси близката причина и се прави бързото решение. Дали е вярно или не, бъдещето ще покаже. Ние сме продължаваме да бъдем скептично настроени към този отрицателен акт. За нас. Изборният кодекс. Какво ви е мнението за този изборен кодекс и застрахова ли ни той в момента от нова Костинбродска афера? Когато идваш на вас, заклеймявайки кодекса Фидосова, а същевременно правиш изборен кодекс по същия кълъп с една малка политическа козметика и в пространството то остава под името Манолова, това е позор за български избирател. Това е срамно за български избирател. Ние сме в Европейския съюз. Как да разчетеме политиката на задкулисие в частен план? 4 месеца и половина да каниш гражданите, гражданските организации, неправителствения сектор, да създаваш усещането, че ги изслушваш, да създаваш усещането, че работиш, да създаваш усещането, че ще направиш промяната, да създаваш усещането и след това да се случи нищо. Да останеш в историята със следващия кодекс, който се нарича Манолова. Аз мисля, че госпожа Манолова и в лицето на управляващите загубиха доверието в тази част на предстоящите и на последващите избори с този кодекс. Пак повтарям, за мен това е срам и позор. Но как да го вържа с бюлетините, с Костинброд? Нека да дам един закачлив политически нюанс. За мен не е важен толкова въпроса кой разреши разпечатването на тия бюлетини, както в момента българското правосъдие се опитва да ни покаже. Естествено, то ще го покаже години след като мине новината, след като изтече, след като няма да има смисъл. Ние сме виждали това в политическото пространство с българското правосъдие, но да оставим това. За мен остана много важният въпрос как щяха да бъдат използвани тези бюлетини. И това политическо задкулисие се скри от български избирател. Аз съм дълбоко убеден, че политическите анализатори на партия като БСП, на ДПС и управляващото коалиция в кавички в момента, много добре разчетоха как ще бъдат използвани тези бюлетини и това ние ще го съзреме в новия избирателен кодекс Манолова. Той е закодирано вътре. Аз само ще повдигна леко завесата. Ще си позволя да го направя от ранга, който изповядвам в политическата иерархия. Тоест, ние ще го видим това при създаването на ЦИК.
Въпросът е професионалният ЦИК. Професионалният в кавички ЦИК. Въпросът е как щяха да бъдат използвани тези бюлетини, сега ще бъде отдаден на следващите избори със създаването на този ЦИК. Няма как, като говорим за изборен кодекс, за бюлетините и костни брод, да не ви попитам, готови ли са вече реформаторите за следващите избори и въобще да преминем към кухнята на кампанията и това, което ще се случва днес, обаче излязоха преди това, преди да преминем към тази кухня, излязоха едни резултати, които ви дават 3,3% на агенция АФИС. Това ви прави пети или шести в класацията. Да, да. Аз съм от хората в политическото пространство, които са така наречени работещи. Аз влязах в политиката от обикновения терен, появих се от обикновените структури, изградих здрави и мощни структури, направихме голяма крачка в посока напред. Аз не вярвам в днескашния век на социологията, моите извинения. Аз се приравнявам с бабуване. Не го вярвам. Искрено ви го казвам. В контекста на това, което се е случило днес, мога веднага да кажа, предпочитам да ни дадат 1% и половина, ние да вземеме 9. Отколкото да ни дадат 9, а ние да вземем 1% и половина. Май станахме двама в това студио, които не вярваме в социологията, но все пак нямаше как да ни попитам. Как ще финансирате? С какво ще финансирате вашата кампания? Там сте няколко партии. Това е един сложен въпрос, но аз мисля, че вече сме готови и избистрихме този въпрос. Това, което мога да кажа в студиото, ще бъде следното. Позволете. Реформаторският блок може да си позволи една минимална по бюджет кампания. Знам, че ще прозвучи популистко, но ще се опитам с няколко изречения да го обясна. Най-голямата добавена стойност в тази кампания като политик носи Меглена Кунева, като изграден евробоец. Аз не само защото идвам от партия. Извинявайте, че ви прекъсвам, тя е една от малкото в този реформаторски блок, която се е подлагала на мажоритарен вот. Естествено. Аз не само, че идвам от партията, в която тя е лидер и ние сме избрали единодушно за лидер и сме предложили нейната кандидатура за лидер, водач на листата в реформаторския блок, но аз ще отворя още малко страницата. Последните години ние българите започнахме да ставаме черногледи. Ние много лесно намираме кусури. Ние много лесно приписваме кусури. Ние забравихме да бъдем положително настроени. Ние забравихме да виждаме истината в очите на хората, реалността. Нека да кажа, Меглена Кунева никога не го е казвала, но има 6 международни отличия, най-малкото от които е еврокомисар на годината. Тя е била и еврокомисар. Като добавиме, че до нея стои един Светослав Малинов, действащ европолитик. Какво мога да кажа, освен, че нашата бъдеща листа излъчва европейска идентичност? Естествено, ние сме заложили в философията на реформаторския блок и развитието. Ние сме разложили и бъдещето. Защо не? Казвам, защо не? Откривам малко страницата. Един млад политик като Корман Исмаилов, който в последните 7-8-10 месеца пред очите ни израсна толкова много. Сдържан човек, който умее да гради, човек, който може да се слушва и най-важното човек, който започва да показва, че разбира от политика. Господин Гълбов, вие тук, що, както казваше един бивш наш колега, водещ, произведохте новина в това студио. Реформаторския блок става първата политическа партия в страната, която обявява повече от едно имена в своята листа. Добре. До сега играеха на някакъв шах политическите партии. Вие кажете едно, ние ще кажем едно. Политическия шах между партиите може да се играе. Аз не залагам на тази компонента, въпреки че уважавам шаха като спорт, но когато става въпрос с обръщение към български избирател, аз винаги залагам на откровенност. Винаги аз съм от хората, които обичат да работят динамично. Задкулисието ми е чуждо. Когато стана дума за задкулисие
и точно в днескашния ден за здравеопазването, няма как да не дам един много ясен пример, който дълго време човърка моя мозък, когато се занимавам с политика. Нека да в днескашния ден да кажа за лидера на ПЕС и председател на Българската социалистическа партия Сергей Станишев, който многократно заяви по телевизията пред българския народ и в последното му предаване, когато АБВ започна да цепи партията му, излезе и пред българския народ каза, че Симеон Данков е откраднал 1,4 милиарда от здравната каса. Когато си в опозиция, ние може да кажеме. Ние също сме изричали тези думи, като аз съм си позволил да направя разликата в кавички думата открадна. Но когато имаш цялата власт, когато имаш мандатоносител и в управлението и изричаш думата, че и си бил в парламента опозиция, изричаш думата открадна, веднага идва естествения политически въпрос. Защо и какво правите по въпроса това да бъде доказано или да бъде поправено? В този момент веднага мога да отговоря. Нищо. Ето това е пример за политическо задкулисие. Български избирател, обикновени българи, веднага си задава въпроса. Какво става там? Обявяваш такава новина за огромна сума, за кражба от бюджета на българина, особено в здравеопазването, където виждате колко са сериозни нещата, липсата на реформи, да не влизам натам и същевременно не правиш нищо. Ето това е пример за задкулисие. Ако така я карат, макар и шеговито да звучи след една година, ми се струва, че Дянков може би може и да ги съди за клевета, ако така продължава тая карта. Все пак да се върнем по темата за реформаторския блок и лидерството в него. Там сте събрали няколко политически партии. Стои ли проблем върху това кой е лидер? Обявихте Радан Кънев за говорител. В политиката говорител и лидер кореспондират. Кой кара влака в реформаторския блок? По въпроса за лидерството в България ще си позволя да го разделя в два аспекта. Първо, и отговаряйки на единия ви въпрос, който ми зададохте. Първо, в реформаторския блок Движение България на гражданите влезе с ясна мисъл, с чисто сърце и с кауза. Естествено, и другите партии приеха за естествено да бъде обявен за говорител. Нека да си го кажем по-български, даде се лидерската позиция на Радан Кънев. Той е един млад политик. Той е един човек, познавам го лично, той е един човек пълен с енергия. Но лидерството е отговорно нещо и всеки момент трябва да се изгражда аурата на лидер. А същевременно, нека да го кажа, трябва да скъса с миналото. Аз съм лекар. От медицински опит знам следното нещо, че когато се ражда нещо ново, веднага се реже пъпната връв. В този контекст трябва да кажа, че ако Радан Кънев се умее на време да скъса пъпната връв с историята и с Иван Костов, като политик, много бързо ще израсне в реформаторския блок като силен лидер. Не се съмнявам, че това ще се случи. Вярвам го. Виждам наченки в неговите изказвания, особено в последните му изказвания. Но, когато говорим за лидерство, нека да насоча от вътрешно партийното место, да насоча малко по-философски лидерството. Нашите политици не знаят кога да слязат от сцената. Вижте какво се случва в нашата история. Ние демонстрирахме къса памет. Всичко трябва да се случи до там, че да се разсипе, да изчезне. Бариери. Винаги стигаме дъното, за да почнем да градим. Не, дори под дъното. Вярваме, че не е дъното и чак тогава започваме да градим нещо ново. Хванах се за вашите думи. Но съвсем скоро излезе една новина и аз искам да подскажа като анонс, да подскажа на български избирател, а не да подскажа на българските лидери. Те трябва да го знаят, защото обикновеният български избирател може да вижда толкова, колкото му подсказват медиите, толкова, колкото може сам да прочете, да открие нещата в света. Ай, ние самите медии по някой път сме поставени в ситуацията да гадаеме факти. Моя пример е с една малка Естония. 2,5 милиона народ. Какво се случва в Естония, набързо да разкажа. Там управляват три либерални партии от 2005 година.
начало с Реформ партията, с настоящия премиер. Когато дойдоха на вас 2005 година с европейската кауза, имаха 14% дефицит на вътрешно брутния продукт. Сега техният премиер усеща, че нещо се пропуква в коалицията, нещо вътре става и прави жеста, като се оттегли от премиерския пост. Съвсем скоро, мога да го кажа откровено, съвсем скоро Сим Калас, заместник-председател на Европейската комисия, може би ще бъде следващия премиер на Естония. Само и само, за да не се загуби каузата, Естония да върви напред и само и само загърват се тесно партийните интереси и има един друг момент. Естония се цели 2017 година в председателството на Европейския съюз, в който, между другото, ще бъде и България съпредседател на Европейския съюз. Сравнете примера, който дадах с Естония, с политиците и то виш политик в Естония, с това, което правят нашите политици в момента в парламента. Това разнобонство, то е черен пиар. Вижте как се прави всичко възможно, за да може да се разделиме на червени и на сини, на ляво и на дясно, казано. Кой има интерес от такова разделение, който е 23-4 години вече в българското общество? Преди това всичките бяхме партийни членове, тези, които не бяха партийни членове, кандидат партийни членове. Сега в един момент българското общество буквално е разделено. И кой черпи интересите от това? Политическото статуско в момента. Всичко, което се прави с една единствена цел. Така да се случат нещата, така да се подредат фигурите, така да се предложат нещата, че в последния момент да се случи същото. И какво? Да влеземе в предишните избори. Какво се случи на предишните избори? Политическият инженеринг, който се случи, който ни се предлага зад кадър, зад кулисито, доведе нещата до там, че едната политическа сила, която остана на хоризонта и то с много добри резултати, просто казваше накрая, избираме по-малкото зло. Добре, то действаше и успяха, но аз говоря за този политически инженери, който довежда до тези две, до тези два фактора. И тогава може да кажеш, избираме по-малкото зло. Ние трябва да отворим очите си малко по-рано. За съжаление, за сега нещата не са добре, не върват в тази посока. Имаме ли избор? Не между по-малкото зло, а наистина между злото и доброто. Това е широка тема за злото и доброто. Имаме избор. Въпрос е, доколко ще повярва български избирател. Дали ще може да посегне към алтернативата. Алтернативата, която се създава в момента, която е нарастваща, е реформаторския блок. Естествено, че се родиха и други партии. Но това зависи от български избирател. Отиваме в една друга тема. Днес така излязоха едни данни на Българската стопанска камара, в които се оказва, че 169 милиарда лева е общият размер на задълженията или така нареченият корпоративен дълг. Фирмите си дължат едни пари една на друга, а се оказва, че оборотите им са абсолютно недостатъчни, за да изплащат своите дългове към банките. Има ли рецепта, българско чудо, която да предложи реформаторския блок, така че да излезем от този порочен цикъл на задължения и, както се казва, да поемем малка глътка въздух за това, което се случва. Вие все пак сте и специалист по здравеопазване. Там също нещата не са розови. Аз бързам да кажа, че не съм експерт-икономист. Но страшното, което може да се случи, хващайки се за вашия анонс и въпрос, е няколко пъти се подава топката на политическата сцена за падането на валутния борд. Оттам идват проблемните неща. Нищо в България последните години не се случва ето тук така. Разбирате ли ме? Винаги идва едно предястие. Взима се на хапки. Взима се последователно. Както беше казано, между другото, в един хубав английски филм, той беше много саркастичен, така наречен филма за политиката на салама. Всичко се предлага на едни малки порции. Резва се едно парченце, предлага се на избирателя. След това второ парченце, докато избирателя се усети или хората, от които зависи, в крайна сметка, тогава салама вече свършил. Но аз ще кажа за Българска стопанска камера, имам положителни впечатления, защото ще прехвърля малко от чисто икономическата терминология, в която не съм толкова добър. Естествено, ще го прехвърля в това, че е един невероятно страхотен за мен анализ направи Божидар Данев
съвсем скоро, може би преди около месец, в който той явно заяви и написа статия, която гласеше точно така. Държавата краде и крие здравни осигуровки. Това го написа председател на Българската стопанска камера. Един страхотен анализ, от който мога и аз да черпя информация за себе си, като човек, който се занимава с експертиза в здравеопазването. Но какво последва от това? Нищо. От този пост, от този професионален пост, той обяви, че в българската държава си позволява едва ли не да стои нависоко, лицемерно, некоректно, нечестно спрямо българския бизнес. Нещо, което в нормалния свят биха последвали оставки, сътресения. Веднага ще дам пример, за да бъда разбран от зрителя, защото отидахме малко в философията. Ще дам следния пример. В момента как се образуват здравните осигуровки? Как се образува този пакет? В момента бизнеса плаща три пъти по-висока осигуровка от държавата. Държавата влиза с една твърда сума. Мога да кажа по памет 975 милиона в бюджета. Забележете. Каквото и увеличение да има, през това време има малки механизми, с които, естествено, с които държавата може да контролира в посока увеличение на тия вноски, но те важат само за бизнеса. Увеличаване прага на заплатите, върху които е увеличаване процента на вноската на осигуряването. Но тя засяга само бизнеса. Каквото и да се случва, каквито и механизми да се разработват допълнителни, нейната вноска остава 975 милиона. Разчетено в пари, това означава, че за всеки човек, който осигурява държавата, тя внася три пъти по-малко вноска. Тъй като отворихме тази тема и тя е много интересна, се връщаме, това е началото на системата. Тъй като в България не се прави никаква реформа в здравеопазването, ние се връщаме... Тя е зациклила от няколко години. Благодарение на това казвам, че влизаме в началото на системата. Така се формира парите, от които се образува системата. И когато говорих днес за задкулисието и дарах пример с лидера на ПЕС за източването на здравната каса, разберете, когато държавата е неравноправен партньор, още в началото на системата, няма как да направиш тези пари, от които имаш нужда, за да направиш реформа. Всички политици осъзнаваме, че за да има реформа в здравеопазването, трябва да има пари. Няма малумен политик, който да твърди обратното. Но след като всички го осъзнаваме, вижте какво се случва. В началото на системата държавата е три пъти по-малко. А и същевременно още една страница ще отворя, понеже стана въпрос за здравеопазването. 2001 година, когато създавахме здравната каса, на една маса политици и лекарско, зъболекарско и всички медицински съсловия, така да ги нарека, си обещахме. Ние тръгваме. Ние прокарваме пътеката. Ние създаваме национално здравноосигурителна каса, но там се сложиха едни параметри, на които политиците дадаха дума. От една страна стоеше държавата и политиците, от другата страна стояхме ние лекарите. Там се каза, че ще се образува този фонд, така наречен резерв, и че този резерв ще се трупа непрекъснато, за да може здравната каса да се реформира в крачка. Политиците абдикираха от своите обещания. И забележете как. Сменяха се правителства с различни цветове. Това уби здравеопазването. Всеки един цвят, който се сменяше в прехода, всеки един цвят, който идваше, забравяше обещанията на предишните. А българските лекари са тука и българските пациенти се лекуват от българските лекари. Те не могат да забравят своите задължения, защото това е страшно. Когато един лекар забрави задълженията си, няма да казвам в ефир какво се случва. Българските политици абдикираха от обещанията си. И когато източиха, когато изчезна, естествено по някаква законова форма, нека да го кажа, зрителите да знаят, стига сме хвърлили тия кърфишеци в очите, по някаква законова форма е прехвърлен в бюджета. Не трябваше да се пипа. Това е абдикация на политиците. Това е измяна спрямо българското лекарско съсловие. И сега казвам, виждате ли защо терминал 2 се разраства? Виждате ли откъде идват причините? Виждате ли защо българският лекар е в положението да бъде унизяван? Виждате ли защо българският лекар взима толкова, колкото един лекар в Финландия взима за 4 работни дни? Толкова взима българският лекар с вояве с всичките допълнителни
Вие направихте една препратка към един въпрос, който аз наистина се чудих дали да ви задам, но оказва се днес излезе Галп с едно изследване, в което ние сме 23% ни е разликата между бедни и богати. Това е едно класово разделение, което е част от проблема, който ви очертавате и в здравеопазването. Но понеже сме на темата здравеопазване, смятате ли, че това, което са проблемите, могат да бъдат решени с предложенията за тази електронна здравна карта, електронно правителство, електронното досие на всеки пациент? Това ли е сентенцията, която може да реши този проблем? Или това е просто част от решението? Разслоението в българското общество на бедни и богати започна веднага след 1989 година в българския преход. За мое огромно съжаление, думата средна класа изчезна. Това понятие младите дори не знам дали го пише в историята, дали съществува, не знам дали младите хора разбират за какво става въпроса. На фона на това дълбоко разделение се получи една изключително огромна социална несправедливост и много интересно, аз ще кажа, сегашното правителство управлява с премиер, който те смело наричат десен премиер. Значи имаме ляво управление с десен премиер. Аз не знам преведено на езика на политиката какво значи десен социалист. Ако някой може да ми го обясни какво значи десен социалист. Ако може да ми обясни какво значи десен социалист, тогава ще разберем и на къде води това управление. Но възникват и ни други въпроси от това голямо разделение. Нормално беше, айде да се върна пак на примера с Естония. Отегляйки се премиера от Реформ партия, обявява, че единственото важно нещо, което в момента трябва да бъде променено в Естония, е въпросът с плоския данък. Аз не искам това да бъде веднага препратка към България и да бъда захапан веднага, нали, да кажа, ето един десен реформатор, който, нали, говори за плосък данък. Не, в никакъв случай не е това. Но говоря, че когато има такова огромно разделение, когато политическите партии идват на власт с някакви обещания или с някаква програма, те трябва да ги изпълняват. Всяко едно следващо правителство, което идва, прави този демараж, тази ножица, която за днес, за която говорите, по-голяма. Айде да кажа и още нещо. В момента управлява БСП с една безпринципна коалиция. Колко пъти в новото време БСП отново идва на вас? Това е диагнозата. Това е присъдата на БСП. Вижте новото време, всеки българин, който е жив и може да мисли, да види колко пъти идва на вас БСП и вижте колко голяма става ножицата. Аз ви благодаря за този разговор и понеже отиваме към финал, само да кажете, ако имате нещо за финал към нашите зрители. Аз искам да бъда малко положително настроен. Не искам да бъда скептично настроен. Влизаме в една предизборна кампания. Какво ще очертаете като приоритет? Но преди всичко, макар и вече да съм влязъл в политиката, макар и всеки човек, който влиза в политиката, да носи в джоба си известна доза лицемерие, трябва да кажа и изповядвам тази философия, че в политиката и във всичко останало трябва да има граница. Политическото лицемерие трябва да има граница. Бих дал съвет на политиците, които са вече дълги години във властта, да намерят сили да премерят през собствените си очи границата на това политическо лицемерие. А към българския народ мога да кажа положително, че ако повярва в програмата, ако повярва в шесте стъпки, ако повярва в късия мандат, който без никакво лицемерие реформаторския блок и силите в него обявиха в тази еврокампания, ние ще положим заедно с български избирател началото за едни силни следващи избори. Защото ако българския избирател не повярва в това, за нас оценката лесно ще бъде направена. Проблемът е, че аз вярвам, все още вярвам, че ще се намерят политици и партии в България, които ще застанат пред българския народ и ще кажат, че един от приоритетите им най-после ще започне и ще бъде българското здравеопазване.
Аз ви благодаря наистина за този разговор. Чудесен финал. Доктор Красимир Гълъбов, член на изпълнителния съвет и ръководител на сектор здравеопазване на България на гражданите и Реформаторския блок, ми беше на гости. Имахме произведени новини в студиото, така че благодаря ви за този разговор. А към зрителите на предаването на Ръба, останете с нас, защото ви предстоят доста интересни неща. Ще видите също така и как се справят едни лекари в едно малко населено място в България, Хисаря. Всичко това предстои обаче до края на предаването. Останете с нас. Павел Чернев и Симеон Костадинов в защита на българското малцинство в Украина. Господин Чернев. Здравейте. С няколко думи ясно и точно, стига приказки. В Украина в момента се извършва преврат, т.е. свалило законно избраното и правителство, и президент. Но това си е проблем на Украина. По-големият проблем, който вълнува нас българите, е, че в Украина се намират между 500 000 и 1 000 000, по данни на наши учени, изтъкнати, българи, етнически българи, които в момента страдат от реакционната политика на тази хунта, която започна да отменя правата на нашето българско малцинство. Естествено, ние знаем, че те отменят закона за езиците, за ползването на втори език, единствено и само за да увредят руското малцинство. Но така не че правата на нашите българи са засегнати, безпокойството на нашата българска диаспора е голямо. Дали до там ще се спре? А най-важното и това, което трябва да го подчертаем, освен всички тези неща, в момента в Украина върлуват банди от сопаджи. Вие ги виждате по материалите, това са по видеоматериалите. Това са лица въоръжени с сопи, с калашници, които безчинстват. Те са си съставили някакви свои списъци, по които списъци извличат разни хора, бият ги пред камерите, после тия хора изчезват. Ние сме силно необезпокоени, силно възмутени от това състояние на нещата и ние искаме да защитиме, ние говоря от името на организацията Православна Зора, една неформална организация, ние искаме и вече действаме в насока защита правата и чисто физически на нашите българи, особено в Крим, където имаме няколко хиляди българи. В момента там е най-нажежена обстановката, след Киев. И именно там е нужно някой да се застъпи за българите. А наш дълг е като български националисти, сега и господин Костадинов ще разясни, наш дълг е като български националисти не да се менделешкаме тук по площадите, да размахваме красивите си костюмчета и да казваме гласувайте за нас на следващите избори. Не, не. Наш дълг е да сме там, където българите страдат. Как ще защитавате правата на българското малцинство в Украина? И само с присъствие ли ще бъдете там или ще сте предприели някакви по-сериозни мерки? Накратко казано, нас вътрешно политическите проблеми на Украина не интересуват. Те са проблем на украинската държава и украинския народ във всичките му съставни части. И не това е основното наше притеснение. Основното наше притеснение е, че там в момента се извършва един подлоен процес на масова украинизация, която се извършва с силови действия, силови мерки от страна на новото правителство, което е абсолютно незаконно, което дойде на власт по един неконституционен, противоконституционен начин и заплашва с асимилация абсолютно всички други неукраински, етнически, езикови и всякакви други общности. Тук е важното да се отбележи, че след руското малцинство, национално малцинство, най-голямото по брой и численост е българското национално малцинство, което е пряко заплашено от тези действия на новата власт. Вие знаете, че преди седмица се отмени закона за държавната езикова политика, който отмени, на практика суспендира решенията на регионалните съвети в Южна и Източна Украина за използването на втори езици като регионални в съответните области, между които и българския. Миналата година, знаете, ноември месец, Българския областен съвет прие използването на български език като втори официален
в районите с компактно българско население. И до този момент там български език беше втори официален. Всички документи и на общинските, и на централните власти на местно ниво се съставяха на два езика, на украински и на български. Прощайте, към момента това нещо вече отменено. Имаме притеснения, че се подготвят нови действия, които на практика да поставят в положение на зависимост и начален етап на фактическа асимилация на българското национално малцинство, което нас дълбоко ни притеснява и възмущава, както каза господин Чернев. В тази връзка ние предприехме инициатива да изпратим там групи за защита, православни групи, които да, така да се каже, да бъдат щит срещу евентуални силови действия на узурпаторите в Киев и които да се противопоставят по всякакъв възможен начин на едни възможни подобни потенциални действия. В тази връзка ние отправихме послание за помощ към съседни нам братски православни нации, които се отзоваха и към момента вече с наша помощ, тъй като ние сме нещо като координиращ център за региона, сме изпратили група, вече не малка, но с тенденция да стане още по-голяма, която е вече там. Ами към момента може би около 20 близо, но с тенденция да нарасне групата. Има българи, има и други православни бойци, които са вече там на място. Надяваме се, ако тази инициатива не е ако, тя ще продължи да се развива с същия темп. Съвсем скоро в районите с компактно българско население да има щаб на българската национална самоотбрана. Но това е въпрос на бъдещи действия, които мисля, че в най-скоро време ще бъдат факт. Може би в близките дни предстои заминаване на мен и на господин Чернев в района, където на място да координираме действията по отбраната, ако такива се налагат. Добре, след пак там има готовност за война. Вие въоръжени ли отивате? Как отивате или така с присъствие само ще разчитате да решавате тези проблеми? Ние отиваме преди всичко да заздравим контактите на българските общности и организации там, които са няколко на брой. Организации съюзи на местни българи. Също така да използваме контактите си, които вече имаме, да координираме действията с други подобни организации на други национални малцинства с цел така, евентуално при едни бъдещи преговори, дай Боже, които ще се състоят при едно мирно развитие на нещата, да поставим по-ясно и по-сигурно въпроса с така, интереса на българската национална общност там, който трябва да бъде защитен. И тъй като нашата държава не прави нищо, което нали, не е учудващо, но не е приемливо, ние се наехме и се нагърбихме с тази задача. Предполагам, действията, които обмисляте, не са синхронизирани по никакъв начин с Външното министерство на Република България. Не, разбира се, няма и смисъл. Да допълна само, питате за оръжие и въоръжена борба. Ако нашата функция е да отговориме по адекватен начин, ако тези банди с сопите дойдат и в Крим, и на местата, където има българско малцинство и започнат този терор, който вече виждаме в Киев, да, ние сме готови да отвърнем със същото. Ще отговорим по адекватен начин. По адекватен начин. Но естествено, основната ни цел е да се усетат тези наши сънародници, събратя там и сестри, че някой от България все пак го е грижа за тях. А явно е, външно министерство играе някаква балетна роля за пореден път. Ние също така имаме доста силен легален ход в Украйна вече. Наши екипи подготвяме, освен доброволци за барикадите, ако това се наложи, ние подготвяме и екип от експерти, които да участват като наблюдатели на предстоящия референдум на 30 март в Крим. Това е друга част от нашата активност, която естествено не е толкова интересна и не би била толкова интересна за медиите, но мисля, че е по-важната даже. Кажете ли с какви организации, с какви така ваши събратия си сътрудничат? Това са... В случая ние сме важните, защото ние координираме всичко. Другите ние сте в основата. Да, ние сме в основата. Православна зора и заставаме като личности с имената си и лицата си
поема отговорността. Ние сме в основата на външната помощ, която пристига там, от която все още няма чак толкова крещяща нужда, но ако има необходимост от подобна помощ, е хубаво да сме на място, за да отговорим така адекватно и на момента. Защото в един момент може да се окаже, че сме притиснати от времето и така да се налагат бързи действия. Откъде е тази външна помощ? Външна помощ от България. Само и единствено? Не само и единствено, аз ви казах в началото, ние сме в контакт с наши така съратници православни, така хора, които са защитници и сторонници на православната кауза, не само на Балканите, но и в целия православен свят, които така се отзоваха на нашия апел и така вече са някои там на място. Някои от тях са там на място. Това е като цяло инициативата. Инициативата е необходима, инициативата е нужна и така, предстоят развития. Пазите ли самоличността на хората, евентуално това да не бъде предотвратено в зародиш, тяхното заминаване? Евентуални арести или нещо такова? Държа да подчертая, че ние не нарушаваме нито един български закон с тази си дейност и ние не нарушаваме никакви правила тук в България. Всеки има правото да разполага с живота и здравето си, така както намери за добре. И ако някой желая като доброволец да участва в дадена ситуация, па било то тя и конфликт на някъде по света, това е негово изконно право, откакто свят светува. Така че, да, пазиме самоличността на някои от нашите доброволци, защото те така са пожелали, с оглед своя лична преценка. Тези, които са решили да бъдат публични, както сме ние, естествено са и ще бъдат. Кой ще гарантира за живота на тези хора, които заминават и ще запазите ли в тайна тяхната самоличност? Всеки си подписва сам декларация. Ако нещо се случи, документите са изрядни. Естествено, всеки декларира своето собствено желание да прекуси три държави, нали? И да се озове там, където желае. Деца викам, да, всичко е подредено така, както трябва. Може би другия въпрос, който така изниква, е кой поема разходите за това пътуване? До голяма степен всеки сам доброволно, както изявява желанието си, така и се финансира. Има хора, които са по-малоимотни, на тях им се помага от тези, които имат повече. Предполагам, след като майданците са въоръжени с сопи, вие също няма да отидете без въоръжение. Има ли кой да ви достави оръжие? Е, това се решава на место и там. Естествено, излишно да ви казвам, че сме влезли в контакт с организации на хора на самото место в Украина. Добре, може ли да кажете в прав текст, че ако там се случи нещо, на вас ще ви бъде доставено оръжие? Повече от логично, че ще стане така. Естествено, всички се надяваме да не се опре до използване на оръжие и да не се случи това, което се случва по улиците на Киев, но ако, както виждаме, има опити в различните градове на източна и южна Украина да проникнат тези майдановци, тези банди от реакционери. Естествено, местното население, виждате по видео и обмените, че местното население никак не ги гали по главата и бързо-бързо се разправя с тях и ги гони. Но ето защо са и нашите момчета там да бъдат едни от тази местна съпротива. Местното население вече там активно се въоръжава в своите доброволни формирования и е напълно естествено, че когато и ако се наложи намеса с оръжие, нашите хора там и ние самите няма да се съвнастим с голи ръце. Така да се каже, има на кого да разчитаме. Много трудно все пак по границата ще преминават такива бойни снаряжения, след като и съвета на... Никой не ходи с бойно снаряжение по границите, защо? Все пак образовани хора сме всички. Как ще минат по границата, с което и да е снаряжение? Има забрана за доставка на хората от Майдана да получават снаряжение. Кой? Кой е забранил? Съвета на Европа се кани да... Кани се. Той съвета на Европа се кани много неща. Например, Съвета на Европа се вълнува повече от това пилетата в България да са щастливи и кокошките, и прасетата, а не хората.
Та, за нас съвета на Европа не е критерий. Ние отказваме да се съобразиме с този Запад, който първо подбуди Майдана, финансира бандите в Киев, финансира този преврат, този пуч. И в момента, като истерична бабичка, се застъпва пред Русия, която съвсем нормално, съвсем логично застава да защити правата на своите граждани. Хубаво е съвета на Европа, преди да спре въоръжаването на майдановците, да разоръжи тези, които вече въоръжи до този момент. Защото тук стои логичният въпрос, кой даде оръжие в ръцете на тези хора, които свалиха законното правителство. Не просто... Да, кой ги финансира, кой ги въоръжи. Същия добри хора, които финансираха Майдана. И кой ги въоръжи? Пак казвам, кой постави оръжието в ръцете им? Това са открити въпроси, които все още нямат отговор. И докато не се получи ясен и адекватен отговор и ясни адекватни действия, напълно нормално тези страни, които там се чувстват опасени от действията на въпросните реакционери, да предприемат така, да предприемат напълно логични и разумни действия по своята самоотбрана. Добре, каква е последната информация, която получавате? От Украина ли? Да. Ами, за сега положението, ако говорите така, общо политическото положение, е в затишие, в определен застой, що се отнася до така, разположението на основните сили в конфликта. Но истината е, че на битово ниво тези лумпени продължават да безчинстват, продължават да тормозят местното население, несъгласните с новата власт и също така малцинствата, които напълно логично се чувстват застрашени. Там терорът на битово ниво продължава и не виждам така перспектива скоро да спре. Да допълня само, така е както господин Костадинов каза, плюс всеки чака изборните процеси, референдума в Крим, който е изключително важен и ключов и който реакционерите на Майдана ще се опитат да остракират, да обезсмислят чрез насилнически действия, чрез разпалване на конфликти на територията на Крим. Но най-важното е народа на Крим свободно и демократично. Хората на Крим свободно и демократично на референдум да изразят своята воля. Това е върховната ценност на демокрацията, референдума. И той трябва да бъде проведен. Така че ние отиваме в генерален план и в заключение. Ние отиваме да пазиме референдума на Крим. Хората на Крим, нашите българи в Крим, да си кажат волята и думата свободно, а не под заплахата на сопите от Киев.